Чакай. Звънела. Ау! Ало? Ко стана? Нищо? На колко се? 34. 34, ле. То много стар, бе. Е? Колко пъти си повтаря 5 клас? 10. Ти как се казваш? Златко. Златко Полина? А? Добре. Ти откъде си, приятел? На колко години сега? Ти откъде си? От Пловдив. Ти? Ти откъде си? От Пловдив, бе. Няма лошо. М-м. Що си писал името така женско? В смисъл? Женско име имаш. Аз съм жена, Баго! бе. Да, бе. Гласа ми малко настина. Добре. Ай, чао. Чакай, бе! Ко правиш, ако затвори, бе?